Разбирате кое ми е любимото място в този дом? Този кашон. Вау! Предполагам, ще ги оправя. Тази закачалка. Разбирате кое ми е любимото място в този дом? Явно ще снимаме голяма част от видеята в този бял ъгъл, който виждате зад мен. Сега, днешното видео ще бъде част свързана с организацията и ще разпаковаме две пратки за дома от Sensei, които чаках доста време. В момента имат забавени доставки, тъй като много хора поръчват, има 50% отстъпки на всичко. И тъй като въпреки, че поръчах по-рано, сега има доста забавения, чак сега ми пристига пратката, но ето така изглежда първото поликче. Ще разпаковаме първо него. И имаме и ето този голям кашон, който като получих от Спиди, така малко се втрещих, тъй като трябваше да го нося пеша и не очаквах да е с такива размери. Въобще не очаквах да дойде кашон, но тук са ми двата стелажа и един органайзер за гардероб, който си поръчах преди да знам, че ще имам гардероб. Сега, разпечатваме първо по-малката пратка, тъй като тази е по-трудна за манипулиране с нея. Добре, тук са едни мои органайзери, които взех с идея да бъдат в гардероба или в някакво друго шкафче, където да си подреждам дрехи, бельо, чорапи, такъв тип. Те са, мисля, че 5 на брой, взеки на много голяма промоция, заедно с ваучерите в Sensei и ми излязоха 5-те, 7,50. Те се сглобяват, ето така си идват, имат се ципчета отгоре и отдолу. Като ги закопчим, също стават като кутийка, която може да се отваря по този начин, като размерът е добър. Има и по-големи размери, но всъщност тези бяха на промоция и реших да се възползвам. Сега трябва да се внимава с циповете със сигурност, тъй като може би няма да издържат твърде дълго, но цялостно като качество кутията изглежда доста добре, не изтърчат прекалено много кончета. Също така може би е по-удобно да се държи отворена, за да не се закопчава и откопчава постоянно. Вътре в гардероба би било много добро за съхранение. Ето тук има дръжчица, от другата страна няма. И плюса на тези кутии е, че материала е един такъв като пластмаса, не знам точно как се нарича, и може да се забърсва, за да не събира прах. Което е плюс, защото много от платнените кутии не могат да се забърсват и събират доста прах, което нали не е много добре. Като се ги сглобя, мисля, че биха се събрали доста добре и са прозрачни, при което можете да виждате какво всъщност се съхранявате там. Разбира се, ако са в гардероб, за да ви е по-изчистена и стая. Сега, тук са и останалите бройки, като мисля, че няма смисъл всичките да ги сглобявам пред вас. Аз както пазарувам с Sensei съм много доволна, тъй като имам много евтини неща на достъпни цени. Това видео не е спонсорирано, всичко се купувам сама. Все пак не съм инфлуенсър още. Ето този кашон. Сега ще бъде разпечатан. Обърнах го с грешната страна с адреса ми към вас. Само трябва да видя откъде мога да започна, тъй като искам да му запазя горе-долу структурата, да бъде използвана отново. Мисля, че стигаме до момента, в който му се вижда края на този кашон. Или началото. Сега, ето това е съдържанието на кашона, като това би трябвало да е органайзера, а тук да са стелажите. Вижте, хартия са им сложили, за да може да ги предпазва. Като тази хартия, между другото, така отдалеч изглежда много, дори красиво изглежда като някаква фигура, която е направена специално. Може да се използва за нещо, така че имаме допълнителен материал. Сега, ето тук са, те са два стелажа, бяха на много изгодна цена. 8 лева, мисля, че беше единия с всички намаления, чакайте да ви го обърна. И другия, даже 7,50, не съм сигурна, но наистина бях доволна от цената. Цялата пратка ми излезе около 22 лева. Това е органайзера и стелажите, като сега ще ги разопаковам, но да смъкна кашона вече.
Сега започваме с органайзера, като него ще го отворя от ето тук. Също така пликчетата, в които ги дават, са доста хубави и могат да бъдат използвани за нещо друго. Всъщност тук има ли цена? 10,90 оригинална цена пише в лева. Аз го взех за 3 лева. Ето така би трябвало, не знам дали се вижда, да му изглежда структурата. Вау! Ето така изглежда, като стените, които са отдолу и отгоре, са доста здрави. Тези отстрани са по-тънки, но това е нормално. И в крайна сметка мисля, че за 2,90 го купих за такава цена. Сега не мога да ви покажа колко е високо, но мисля, че около 150. Е така изглежда. Е много добра покупка. Сега ще я сгъна. Много лесно се разгъва, прибира. Има си залепка. Ето тук да се сложи горе вътре в гардероба ви, например, там където си закачате ризи, за да имате повече пространство, ако имате нужда да прибирате сгънати дрехи. Много добра покупка според мен, за цената си особено. Със сигурност дори на самите стелажи мога да я сложа, тъй като те са с тази височина, ако нямам проблем да ми се виждат нещата. Вече нямам много място да разопаковам, но ето така всъщност изглежда стелажа, който ми е за дрехи. Наистина съм накупила много дрехи, просто трябва да си изхвърлям част от тях и вече да се организирам, като има и колелца, има и място за обувки. Изглежда много обещаващо. Ето тук можете да видите сантиметрите. Аз ще се опитам да ви изпиша, ако ми остане време. Добре, като отворих, малко се стреснах, тъй като всичко е на части. Предполагам, паднаха ми нещата. Ще ги оправя. Предполагам, има инструкции. Не са твърде описателни, но мисля, че ще се справя. Сега, смятам, че видеото доста ще се удължи, ако това го правя в него. Затова смятам да приключа до тук. Като разопаковани, вижте какви хубави колелца има. Сега, този стелаж има цена по принцип 10,90. Аз го поръчах за около 8. Смятам, че също е много добра покупка, като аз имам тук един, но не ми е достатъчен. Нося доста ризи, особено като времето стане по-хладно, като ходя на университет, на работа. За това ми трябва място, където да не ми се мачкат дрехите, за да не трябва постоянно да гладя. Ако сте интересувате от сглабянето на тази закачалка, може да го направим в някой друг клип, за да гледате как работят с инструкции, тъй като ще ни трябва опит за гардероба, който ще сглабяме. Надявам се тези видеа да са ви интересни и полезни. Пишете ми долу в коментарите идеи, ако имате, свързани с ремонта, който ще правя, като отзиви, може и критики, ако намирате такива. Благодаря ви за това гледане. Ако искате да ме подкрепите, можете да натиснете лайк бутона и да се абонирате за канала ми. Чао и до следващия клип!